Здравейте хора, аз съм Иван и това тук е трета част на... Какво гледате като някакви лакоми въшки, на Майнкрафт. Майнкрафт оцеляване, епизод 3. Това беше много добре. И... Какво да сложа в печката? Аз първо да не съм намерил. Да, веднага. Добре, добре. И сам... Майко... Няма какво да зяпаш. Да се направя китка. Извинявам се за шума. Ако ви пречи наистина, не знам, ще видя и... Какво направих аз, бе? Да, няма да... там е вътре. Да, сам пишат по скайп, но... Може би после ще. Отговорям и в момента аз тук говоря с един приятел, но сме заглушили двамата микрофона. Тъй като и двамата снимаме в момента клип. Няма да ви казвам повече подробности. Патейто. Опа, какво направих, бе? Опа. Какво направи? Много си пее, бе. Какво направи, бе? Да, не умея да пея. И не искам да умея да пея. Не, хора, просто не мога. Трябва... Скоро време трябва да... Не знам това колко пъти ще трябва да го казвам, защото в момента качвам клип и снимам клип и така става някак се... Извинявам се, че съм излъгал нещо в тази епизода. В тези епизода се извинявам. Това направо е жестоко. И единият в първия епизод, че той беше първия епизод, но чак сега го намерих, беше в една от папките. И аз като само са някакви Java, не те. Ето, тогава ще си... Сайдам... Ще се направя шурикен. Чай, по-лък шурикен. Шурикен, бе, не мурикен. Айде, така малко да изберазам. И малко тук. Хоп. Така. Как бе? Готово. Малко по-добре се вижда. Не, в старият ми профил един умник взе да ме каже, да се пише, някак става. Бе, просто добро. Това тъпо момент ще го запълна винаги, ама не за мен. Искам просто да съм с истинското име. Не с някакво фалшиво, бега просто да пълна. И аз тогава ви казах. Просто... Да, както гледате. Още не съм се развил и в четвърта част. Ако стигна до тогава. Защото не се знае какво може да стане. Не се знае, защото мога веднага да вкача. И това е... Мине е хом, да ви кажа. Даже не е хом, да, ама... Ще хода селото на там, да. И... Трета част няма да е много голямо всичко, но... Даже няма да има много добавки в този клип, защото... този клип реших само да си опитам коня, който беше в стадия детко и свет. И... Да, това е.
Но, значи сега малко ще ме хейтвате. Какво? Защото аз сега нямам какво да покажа и наистина нямам думи. То не се знае колко хейтери има. Малко така. Извинявам се, ама не знам. И това ще е за днес. Аз бях Иван. И това е всичко от мен. Аз бях Иван. Това ви казах. И вие бяхте с моят профил в YouTube. Чао, чао!